на този процес, който стартира. Между другото, трябва да бъдат избрани трима измежду 9, ако не се лъжа, които вече да влязат в следващата фаза, която да се финализира с избора на един за патриарх на България след кончината на патриарх Неофит, светла му памет. Връщаме се на политическия терен. Виртуозността на Бойко Борисов, заговорихте за нея, като определихте всъщност, че той носи такава виртуозност. Какво имахте предвид, госпожо Дариева? И малко по-така пришпорено ще водим разговора блиц. Виртуозността беше в умението му да поднася внушения, разказвайки една история, да успее да вкара още няколко сюжетни линии в нея. Така той, обяснявайки така наближаващите избори, вчера ако звучеше гневно, днеска вече звучи минорно. Ако вчера летяхме към изборите, нали, вероятно той полет вече е кацнал. След като той каза, че изборите са неизбежни, единствено технически са крачките, които предстои да бъдат извървяни. Тоест много апокалиптично. Това 50-то народно събрание обаче се препъна още на първата стъпка. Е като 48-то, и като 7 дни първо заседание. И да, като 49-то. И 49-то имаше такъв елемент. Да, ние наблюдаваме още от същото, само се надяваме да не поставим нов антирекорд. От 3 дни, 7 дни, дано да не стигнем до 10 дни избор на председател на парламента, защото, както обясниха всички конституционалисти, включително в вашето студио, тези стъпки трябва да бъдат извървяни, трябва да се избере ръководство на Народното събрание. Иначе да не можем да стигнем ни до първи мандат. Формиране на парламентарните групи, за да може президента най-малкото да се обърне към. Добре, моля ви и вас за бърз коментар, за да излезем на една реклама и след това, разбира се, продължаваме анализа си и ще имаме по-спокойно време на разположение. Яница Петкова, между другото, е тук при мен от Gallup International Balkan. Вече се присъедини към всички нас. Това е финала на нашия формат, имам предвид като хора. Казвам ужас, господин Павлов. Позволявам се една такава реакция, защото се зачудих. Хубаво, отиваме на избори. Изборите са демократичният инструмент, хората да кажат кой иска да бъде начало на държавата. Колко пъти и с какво настроение ще отидат на едни следващи избори избирателите при тази ниска избирателна активност? И тя на следващите избори ще бъде... Още по-ниска. Ще ни се стори, че е била висок. Така ли? Да. Такава е прогноз. Колко висока бъде? Вие обичате да говорите с числа и да правите прогнози, така се обзалагаме. Колко по-ниска може да бъде? Трудно ми е да кажа, но нищо чудно да слезем и под 30%. Не мога сега да кажа. Да. Но така или иначе, да, изборите са демократично средство, но когато са в нормалните конституционни срокове на 4 години. Иначе те са извънредно средство. А нищо не налага сега. Предупреждавахме ги преди изборите какво ще се случи. Политиците не възприеха тези неща. Странно, останаха изненадани, че изборните резултати съответстват на прогнозите и 3 дена мълчаха, изненадани от това, че резултатите съвпадат с прогнозите. Предупреждаваме ги сега, че следващите избори ще бъде по-лошо. Тези същите партии, които сега преговарят, всичките ще бъдат в по-лоша позиция. Да не уточняваме защо. А възможно пък и някои от тях да не присъстват в следващия парламент? Специално за тези, които снощи така съвсем прибързано заявиха, че край, ние няма да подкрепиме първи или втори. За има такъв народ, за има такъв народ, говоря сега. Ама вижте, и Борисов, между другото, обясни тази позиция на Слави Трифонов като по умния политически ход. Слави Трифонов отива на избори, умен политически ход. Добре. Не, да не влиза в коалиция като Смокинов лист с ГЕРБ, СДС и ДПС. Тоест, от двете страни имаме щети, нали така? Коя обаче е по-голямата щета? Значи, нека все пак да видим какви са задълженията на народните представители. Значи, член 67, алинея 1, да го прочета буквално. Народните представители представляват не само своите избиратели, а и целия народ. Обвързването с задължителен мандат е недействително. Значи всички виждат какви са интересите на целия народ. 60% от българските избиратели преди изборите казаха, че трябва да се състави правителство, дори с цената на големи компромиси. Тоест смятате, че това ще е по-голямата щета, отказа от това да това се влезе в подкрепа на правителството? Това ми е трудно да преценеш, но общо взето задължително е партиите да мислят не само за себе си, а в случая те не мислят и за себе си, подлагат на риски собственото си влизане в парламент. Като гледат щетата, която поеха продължава промяната Демократична България, влизайки в управление с ГЕРБ, СДС и подкрепата на ДПС, не става ли сложен този избор? Да влязат ли в подкрепа в правителство или пък да откажат и пак да търпят щетата?
щети, но евентуално пък може би по-малко, не знам. Съществува ли този размисъл в главите на политиците? За мен щетата, която поеха ППДБ, не е само единствено от влизането в управление с ГЕРБ СДС. Множество фактори, да, които се натрупват. Така ли, че в момента наистина се гледа партийния интерес, той се гледа много краткосрочно. Наистина стъпка по стъпка повтаряме това, което беше при предишното народно събрание и при по-предишното. Тази разлика, може би, че сега очевидно, ако при предишното народно събрание имахме по-сговорчив ГЕРБ, сега имаме ГЕРБ с ръководител, който очевидно иска по някакъв начин най-да да накажа чрез Сенат, но силова позиция да заяви. Нали, този път няма да отстъпя. Не е работещ този вариант, макар че останалите партии са в по-скоро слабо положение. От тази гледна точка наистина е необходимо да се проведе някакъв разговор. Сега вече се говори за трети мандат, експертен, от страна на Има такъв народ, експертно правителство да се сформира. Не зависи от тях обаче дали ще го получат. Не зависи от тях дали ще го получат. В същото време отвръщането на силата с сила е нещо, което очакваме в случая. Вие не ме подкрепихте и аз няма да ви подкрепя. От ГЕРБ биха могли да кажат, ами ние казахме, че без изпълнение на първи мандат правителство няма да има, сега няма да ви подкрепим третия. Та пак същата ситуация за дъне на улица. Сега определението да правиш едно и също нещо 10 пъти, да очакваш различен резултат, знаеме какво е. Визирате това, че те имаха възможността като първа политическа сила да управляват, да създадат правителство? Не конкретно за Има такъв народ, а за всички партии, които в момента са парламентарно представени, нали, изключвайки новите. Едно и също нещо 10 пъти, очакваш различен резултат, глупост. Добре, оставате в студиото. Благодаря ви за търпението, за приятата покана, защото в подобни ефири се изисква търпение от гостите, тъй като след малко ще се върнем в пленарната зала. Последни 10 минути от обявената 30-минутна почивка по искане на ДПС приключва. Тоест, такът в момента, затова отиваме на една рекламна пауза, за да можем после на живо в ефира да следим заедно с вас и да анализираме какво тепърва ще се случи.